Just one of us. We need to count you together. Срив това да не сагате. Ай, ставай, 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 микса. О, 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 овие плейс, овие плейс. Бегаме, бегаме, бегаме. Овие плейс. Бих само таргетвам. Дирешнам, шо правам. Види кай от тино, не бей, не ми да шикаме. О май гот, тие плейс. Убим обой, бе. Абе ги гледате ли овие плейс? Найс, найс, найс! Абе вича, вича, ни гел! 127! 127, гури, гури! Еле, вича, айде да ми! Вича, иди лечи! Иди лечи! Вича, иди лечи! О, мой гор! Иди лечи! Иди лечи себе! Вича, трябва да си оди, врата. Не, я мислям да вича за болница директива! Ши, брат, тога си, брат, тога! Епа, на ки умрем, само един киз е зажив. Так и бере Стефан или Йоко. Не, има един до мен. Ако кучите. Леле, дърво! Леле, колко е лош! Ало, бе, не си ти нормален, бе. О, ме добро, си имам това.